от доста години, а особено от 2004 насам, откакто станахме българите членове на Евроатлантическия пакт, проглушава ушите ни мантрата евроатлантически ценности. Аз не мога да разбера какво точно означава това и казвам не мога в сегашно време, защото съм се опитвал дълго време и до сега не мога. Има книги, имаме интернет, ровим, търсим формулировки за тези евроатлантически ценности, да видим какво са те. Яде ли се това, пие ли се, по храсталаците ли живее или някъде в планините, или обитава някъде под земята. Не можах да намеря нищо, което да задоволи, може би, нездравото ми любопитство по отношение на тези ценности. Но какво е ценност? И какво е ценност на система? И ако има ценност на система, какво морално задължение, какъв императив поставя тя пред човешкото същество и пред цялото общество? Това го знаем. Знаем за това, че да се измери една ценност, трябва да имаме опорна точка за това измерване. И ако се замисля, аз мисля по тези въпроси, намирам само една единствена опорна точка, според която да преценя дали едно нещо е морално, етически ценно или не. И това, разбира се, е Бог. Ако има Бог и ако ние се съобразяваме с нравствения закон, който Той е вложил вътре в сърцата ни, според този нравствен закон можем много ясно и точно, слагайки на везните от едната страна божественото, а от другата каквато и да е друга измислена или реално съществуваща ценност, да преценим дали тя има някаква тежест или не. И така за мен евроатлантически ценности не съществуват, защото когато на едната страна на везната сложа Евангелието, нравственият закон, а от другата сложа принадлежността си, имагинерна може би, но все пак юридически задължаваща към някакво евроатлантическо общество, мисля, че за мен лично надделява божественото. И както казва Достоевски, аз оставам при Бог, независимо дали него го има или го няма. Защото той е моят нравствен ориентир. И никакви други ценности, които са различни, а тези, доколкото така бегло и мъгливо са формулирани, така наречени евроатлантически ценности, доколкото са формулирани, те за мен лично, като човек, който мисли и с някакви чувства, все пак също и чувства преценява нещата, такива ценности не стоят, не съществуват, не са измерими. И понеже все пак става дума за някаква ценност, започвам да си мисля, че евроатлантическа ценност е по-скоро онова, което е, как да ви кажа, маржът между едната страна на океана и другата страна на океана, между еврото от едната страна на океана и долара от другата страна. Евроатлантически започва все по-силно да ми звучи като евродоларови ценности. А това, съгласете се, няма нещо общо нито с етиката, нито с естетиката, нито с морала, нито с нашето вътрешно чувство за справедливост и нашето духовно и душевно стремление към нещо, което ще наречем добро, красиво, вечно и ценностно.
Толкова за евроатлантическите ценности, ако ги има въобще.